Виж как не му давам. Сигурно вече... Виж кой е нахапва? Кая чак му говори. Виж ги, бе. Защото е непослушна. Кой е непослушен? Кая. Защо мама е непослушна, Кая? Защото полудя вече. Полудя ли? Вижда се. Още виждаш. Полудяла ли е, Кая? Ето, браво. Гледай го, обаче то не се отказва. Тя май ще си ги отбие. Но виж колко е нежна. Не го, изобщо не го такова.